Господи, всяка Коледа масата ми става по-малка, но сърцето по-голямо. Представяш ли си, тази година вместо шум от деца, чух как котката опита да открадне парче баница, докато пях Тиха нощ. И пак, Господи, запалих свещицата пред иконата. Подредих малките късмети в питката и сложих старата покривка, която майка ми шиеше на керамидената печка. Помня как цялата къща ухаеше на канела и портокал, а внуците се гонеха около елхата. Тази година бяха само по телефона, но пак нарекох на глас: здраве, любов и светлина за всички ни. Сълзите ми капеха в компота, но, Господи, благодарих, че има кой да ги чуе. Ти. Моля те, ли, нека топлината на тези празници остане в домовете ни, дори и да сме далеч един от друг. Дай ни още надежда и радост. Светлина да има за всички, Господи. Амин.